Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Първи показания на Рангел Безюрев за убийството на Митко от Цалапица. Напротив, имате ли обяснение? Какво обяснение? Признахте ли вината? Дадохте ли обяснение? Ще има ли подновяване на преговорите между ГЕРБ, СДС и ППДБ? Какви са новите условия и кой ще отстъпи? Вместо да се извинят, отидоха още по-далече. Не сме в детската градина, не сме в режима ти уважаваш ли ме. Съединените американски щати с проекторезолюция за незабавно прекратяване на огъня в Газа. Ще се съгласи ли този път Израел? Това са късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Обвиняемият за убийството на Митко от Цалапица Рангел Безюрев остава за постоянно в ареста, реши окръжният съд в Пловдив. Безюрев остана безмълвен пред медиите, но пред адвоката си е признал вината си за тежкото престъпление часове, след като беше екстрадиран в България. По думите му, той не е причинил умишлено смъртта на 24-годишния Митко. Рангел Безюрев беше докаран в Пловдив под засилена полицейска охрана. Той запази мълчание както на влизане, така и на излизане от криминална полиция, където беше разпитван в продължение на 5 часа. Напротив, имате ли обяснение? Какво обяснението ви? Признахте ли вина? Дадохте ли обяснение? Малко по-късно в съдебната зала служебният защитник на Рангел Безюрев каза, че той се разкайва за станалото и иска да съдейства на разследващите. По думите му, той не е причинил умишлено смъртта на 24-годишния Митко от Цалапица. Между двамата мъже възникнало напрежение и Рангел извикал Митко, за да се разберат. На срещата отишъл единият от братите близнаци Борислав. Спорът обаче прераснал в бой, при който Рангел е нанесъл ударите. Рангел Безюрев не отрича, че е нанасил удари, 4 на брой. Но отрича тези удари да са били насочени в областта на главата, което е и противоречието с казаното от свидетеля Динков. Тепърва ще се изяснява дали тези обяснения на Безюрев са достоверени и дали ще бъдат подкрепени с други доказателствени източници или не. Рангел Безюрев отрича Митко да е бил жив към момента, в който се предприели действия, свързани с заравяне на тялото. А защо се реши да го заравя? Само бърза помощ може да го установи. Близките на Митко не скриха, че са потресени от всичко, което са чули в съдебната зала. Той ни бил удрил Митко в лицето. Митко, как се щупи носа, носната преграда, как има изкъртини зъби, Митко. Митко, как се закопа? Сам. За мен това не е нормално, което го чух. Всичките са участници. Той си казва неговото. Просто трябва да бъдат извършени качествени разпити, разследване, абсолютно всичко. В съдебната зала стана ясно още, че до момента по случая са направени 2 следствени експеримента, много огледи и разпити, включително и на свидетел с тайна самоличност. Политическите теми. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов даде още един ден за размисъл на ППДБ и да решат дали ще направят заедно кабинет. Днес двете формации се размениха позиции с условия, като и двете завършват с призива «Вие сте на ход». Спорни между двете формации са фигурите на Мария Габриел и на Асен Василев. ГЕРБ СДС държат на Габриел, а ППДБ на Василев. Още сутринта ГЕРБ СДС даде още ден за извинение от страна на ППДБ и подновяване на преговорите. Вместо да се извинят, отидоха още по-далече, така че, както виждате, ние сме предложили само премиер. Колкото не искате да го направите, да го разберете. Те не искат правителство. Те продължават да си мислят, че стане втори мандат. Партията е категорична, че това няма да се случи. Така че, деца вика, и днеска им даваме време да мислят.
Премиерът в оставка Николай Денков не смята, че дължат изменения. Трябва отново да стабилизира политическата ситуация, да влезем отново в процес на преговори, който да ни изкара до позитивен резултат. Казах го вчера сутринта, казвам го и днес. Колкото до обидите, нека да напомня, че аз бях персонално обиждан многократно от различни политици. Делян Певски, Делян Добрев, включително и господин Борисов наскоро се включи. Никога не сте ме чули да искам извинения, защото в политиката няма място за такива игрички. Ние не сме в детската градина, не сме в режима «Ти уважаваш ли ме?». А ГЕРБ няма да отстъпят от Мария Габриел. И защо трябва да се откажем от Мария Габриел? Защото един човек е обидил. Човек, който благодарение на нас е финансов министър. Денков казва, че е загубил доверие, но не изключва да работят пак с Габриел. Надявам се да, но трябва да видим как може да се върне отново доверието. ГЕРБ СДС не иска Асен Василев, а премиерът в оставка го защитава. Моето обяснение е, че Асен Василев е намерил прекрасното време да дезертира. И ще кажа защо. И то по начин, по който да обедини всички, които не ни обичат. Затова изговори всичките. Той иначе много време съм прекарал с него. Изключително умен. Той просто иска да стане водач на тези, които не ни обичат. И за да не оставя грешно впечатление, няма никаква промяна по отношение на Асен Василев. Това е най-добрият финансов министър, който аз познавам и искам да работя с него, но ние трябва да намерим начин да излезем от режима този каза нещо на другия, а да видим как ще съставим кабинет, който да може да решава проблемите. Цял ден лидерите на ППДБ отказваха да застанат пред камерите за позицията си. Отговаряха лаконично. Ще поднесете ли извинение на Мария Габриел, каквото беше условието на ГЕРБ? Продължаваме с дискусия. Благодаря. Предложим се да обсъждаме. Трудно. Трудно да се надявам на политическа мъдрост, защото бъдещето на България е по-важно от всички ни. А по-късно последваха и размяна на позиции във Фейсбук. Първи ППДБ написаха, че изпълнението на мандата изисква доверие във фигурата на премиера. Казват още, че България има нужда от редовно правителство. Упрекват Мария Габриел, че е счупила формулата на доверие, като е върнала изпълнен мандат без окончателно съгласуван състав на кабинет. Призовават ГЕРБ СДС да поема отговорността да кажат как могат да продължат и да предложат конкретен план за това с предизвикателство в края. Вие сте на ход. Последва незабавен отговор от ГЕРБ СДС. В него те твърдо застават зад Мария Габриел. Призовават ги да се извинят и че Асен Василев не е приемлив за кабинета. Казват им, че отговорността да продължат заедно е взаимна и че ако се разграничат от Асен Василев, могат заедно да изработят план за излизане от кризата. И връщат топката. Отново с репликата «Вие сте на ход». Председателят на Европейската народна партия подкрепи Мария Габриел срещу неоправданите атаки. Определи като тревожно поведението на ППДБ. Призовава в интерес на всички българи спазването на съгласие да преобладава. А ДПС очаква да има правителство. ДПС е за стабилна България, да има държавност и трябва да има правителство, което да работи. Трябва да наделее разума. Дали денят в повече даден от Борисов няма да е само един или утре всичко ще стане ясно, предстои да разберем. В отсъствието на Асен Василев, парламентът го задължи до 31 март да върне 1 милиард лева във фонд сигурност на електроенергийната система. Ако дупката във фонда не се покрие, има ли реална опасност от поскъпване на тока с 20%? Репортаж на Николай Минков. Председателят на енергийната комисия обясни какъв е дефицитът във фонда и обвини финансовия министър, че с тези средства връзва бюджета. Обща сума 5,4 милиарда лева. Кое от това не е вярно? Кое от това не го е взел финансовия министър и да се намираме сега в ситуация, в която не ни стига 1 милиард във фонда, при положение, че сме имали 5,5. Ама тия 5,5 ги взеха от енергетиката и изхарчиха незнайно за какво. От ППДБ обясниха, че дефицитът във фонда се дължи на спада в цените на въглеродните емисии на природния газ при завишена прогноза на КЕВР, поради което и цената на произвеждания ток е по-ниска, а оттам постъпленията са по-малко от очакваните. Няма как, когато цените вървят надолу, вие да зовете за увеличаване на такса задължения към обществото или да плашите хората, че ще им се увеличат цените, защото фонда не излиза на не е балансиран. И всичко казано до тук, разбираме, че тази точка, която не беше изначално влезнала в дневния ред, днес е политически удобна за нападки към финансовия министър.
От ДПС предупредиха, че липсата на пари във фонда обрича не само потребителите, но и енергетиката. Оказва се, че всеки, който излиза тук, разбира от енергетика, а само Стоичков прита топката. Ако продължаваме по този начин, няма да имаме средства за построяване на ядрените централи. Няма да имаме средства за компенсация на битовите потребители. ИТН изчислиха с колко ще скочи цената на тока, ако фондът няма средства да покрие по-високите цени от 1 юли, след като битовите потребители излязат на свободния пазар. И хубаво българските граждани да знаят, че от 1 юли ще плащат 35% по-висока цена на тока, благодарение на Асен Василев. Ако, Асен Василев, да, ако ние не направим това, което ще направим. Тоест, надявам се, ще задължим финансово министерство да върне парите във фонда, за да смекчиме този удар. От ППДБ защитиха Василев с аргумента, че е стабилизирал финансите, намалил дефицита и успокоил инфлацията. Асен Василев се справи по-добре от който и да е ваш министър. Така че колкото и да го плюете днеска, всички, на всички става ясно, че това е просто една атака срещу Асен Василев. От Възраждане обявиха, че само в името на гражданите ще гласуват предложението на ГЕРБ и ДПС. Ние от Възраждане сме принудени да подкрепим това предложение, защото в името на това частните потребители да имат някаква компенсация. А БСП внася утре предложение за отлагане с една година излизането на битовите потребители на свободния пазар. Обвиниха ГЕРБ за създалата си ситуация, но не спестиха критики към Асен Василев. Вие избрахте Асен Василев за финансов министър. Вие го подкрепяхте Асен Василев за финансов министър. Вие два пъти спасихте правителството. С 156 гласа за парламента задължи Министерството на финансите до 31 март да върне 1 милиард лева във фонд сигурност на електроенергийната система. Против гласуваха 50 депутата от ППДБ, а системата отчете, че още трима от същата група са се въздържали. Срещата на върха на лидерите на страните от Европейския съюз се провежда в Брюксел. Основните теми са военната и финансовата подкрепа за Украина, ситуацията в Близкия изток, фермерските протести, миграцията и разширяването на Евросъюза. Премиерът в оставка Николай Денков също участва в срещата на върха. Преди малко лидерите на 27-те дадоха зелена светлина на Босна за начало на преговори за присъединяване към Евросъюза. Лидерите от общността участваха и в първия по рода си форум на високо ниво в подкрепа на ядрената енергия. Ядрената среща на върха в Брюксел се проведе близо до един от символите на града – Атомиума. И не случайно, защото през 58 година, когато Атомиумът е построен, той става символ на задаващата се ядрена ера. След дълъг период на отричане, сега Европейският съюз отново се обръща към ядрената енергия, която ще играе решаваща роля в опазването на климата. Въпреки че Ронната и Германия се отказа от ядрената енергия, Урсула фон дер Лайен смята, че удължаването на живота на атомните централи може да помогне за постигането на климатичните цели. В Европейския съюз има различни възгледи за ядрената енергия, но аз съм тук, защото вярвам, че ядрените технологии могат да играят важна роля в прехода към чиста енергия. Виждам също, че след световната енергийна криза, причинена от нахлуването на Русия в Украина, много страни преоткриват потенциалната роля, която ядрената енергия може да играе. България също е част от така наречената ядрена коалиция в Европейския съюз от страни, които подкрепят развитието на ядрените технологии. Премиерът в оставка Денков е уверен, че Европейската комисия ще осигури и финансиране за това. Първо, това е среща, която по рода си не е имало досега. Първи такъв глобална среща за ядрената енергетика, която показва много ясно, че отношението към нея се промени във връзка с целите за декарбонизация. Това, което беше отчетено, че има рязка промяна в политиките, включително и на Европейския съюз и на Европейската комисия. И съответно бяха дискутирани всички основни елементи, за да може доколкото е възможно бързо, но безопасно да се развие ядрената енергетика в света и в Европа. Това включва подготовката на кадри, технологиите, които да са безопасни, инвестициите, които знаете, че са много сериозни, дисциплината, както беше казана, така че да няма забавяне в сроковете и оскъпяване на проектите. На срещата на върха европейските лидери обсъждат военната и финансова помощ за Украина.
Очакванията са да има съгласие за използването на печалбите от замразените руски активи за закупуването на оръжие за Киев и за възстановяването на страната. Искаме да използваме и печалбите, идващи от замразените активи на Русия. Подкрепям това да ги използваме, за да осигурим повече боеприпаси и оръжие за Украина и да им предоставим военни продукти, от които се нуждаят за своята отбрана. Това е голяма тема и се надявам на единство по нея. Някои държави в Европейския съюз, като Унгария и Австрия, имат резерви за използването на приходите от замразените руски активи за оръжия. Австрийският канцлер Карл Нехамер предпочита парите да отиват за възстановяването на страната. Съединените американски щати са внесли в Съвета за сигурност проекторезолюция за незабавно прекратяване на огъня в Газа, обвързано с освобождаването на заложниците, съобщи държавният секретар Антони Блинкен, който е на посещение в Кайро. След среща с външните министри на пет арабски страни и представител на палестинския президент Махмуд Абас в египетската столица, Блинкен заяви, че различията между двете страни в преговорите за мир в Газа намаляват. Американският дипломат не се ангажира с времева рамка, но по думите му дискусиите се доближават до постигане на споразумение. Израелският министър заяви, че Тел-Авив ще превземе пренаселения палестински анклав град Рафа, дори и с цената на разрив с отношенията с Съединените американски щати. Израел твърди, че Рафа е последният бастион на Хамас, където се намират една четвърт от бойците на групировката. Сателитни снимки показват, че са разрушени 35% от сградите в ивицата Газа, сочи анализ на ООН. Новина от последните минути. Един човек е загинал при тежка катастрофа на пътя Велико Търново-София. Ударили са се кола и камион. Загиналите е шофьорът на леката кола, която се е запалила след сблъсъка. Участъкът между двата разклона за село Моминсбор временно е затворен. Полиция пренасочва движението по обходен маршрут през село Моминсбор. Мало момиче беше блъснато на пешеходна пътека. Виновният шофьор се оказа с положителна проба за кокаин. Инцидентът е станал на оживено кръстовище в квартал Сарафово. 22-годишното момиче е в болница без опасност за живота, а 23-годишният шофьор е задържан. Полицията в Правец залови 20-годишен мъж, шофирал с 260 км в час. Той се похвалил с рисковото си каране в ТикТок. Опасният шофьор живее в село Разлив. 20-годишният Красимир буквално е давал газ до ламарината, за да запише видеята, в които кара съответно с 240 и 260 км в час. Едното е заснето на стария път София-Варна при ограничение от 50 км в час, а второто на автомагистрала Хемус при пътен възел Ябланица. Първото видео заснел, за да продаде автомобила. Да могат да видят хората, че автомобилът е технически справен по негови думи. А за втория автомобил целта му е била да събере повече харесвания в това приложение относно неговите приятели. Да ви... Събрал ли? Не мога да ви кажа, не знам. Младежът с афинитет към високите скорости живее в малко село на няколко километра от Правец. В село Разлив не ни посрещнаха добре. Роднините на Краси ни замеряха с камъни и тигани. Краси ли ваши не... Няма го Краси! Полицията е! Кажете ни, само къде е Краси сега? Няма го Краси! Краси го няма! Вие ме принуждавате да взимам дърво ли сега? Е, не ви принуждавам. Изчезвайте от тук! Освен тигани и чакъл, по екипа ни полетя и бутилка от бира, както и много обиди. Пред полицията в Правец младежът признал за клиповете. Семейството му обаче твърди, че е свалил клиповете от интернет и след това ги е качил в личния си профил в ТикТок. Защото е така си ги е качил, всичките правят тия работи без да карат. От всякъде могат да свалят тия клипове. Изчезвайте от тук! Свалил си ги е! Изчезвайте! За 2 години зад волана Красимир има 7 акта, включително и един за управление без книжка, докато е бил непълнолетен. Има регистрирана катастрофа и 18 фиша. Автомобилите от клиповете не са негова собственост. Първият вече е продаден, а вторият спряно движение, защото не е технически изправен. Тъй като превишенията на скоростта на младия водач не са засечени от техническо устройство на полицията, Райков е обвинен в пътно хулиганство, а преписката ще бъде насочена и към районната прокуратура в Ботевград. Неизяснен технически проблем отложи мисия на до Международната космическа станция.
20 секунди преди старта изстрелването на ракета Съюз беше отменено и екипажът беше евакуиран веднага. Очакванията са новият старт да бъде насрочен за събота. До Международната космическа станция трябва да пътуват руски космонавт, американска астронавтка и космонавтка от Беларус. Това остава един от малкото съвместни проекти, в които Русия и Съединените американски щати продължават да си сътрудничат. Американското министерство на правосъдието и 15 щата заведоха дело срещу Apple за монополизиране на пазара на смартфони и потискане на конкуренцията. Според обвиненията, компанията използва контрола си над iPhone за незаконно ограничаване на съперниците и възможностите на потребителите. А според главния прокурор, технологичният гигант е постигнал дял от над 65% от американския пазар на смартфони, не с конкурентни заслуги, а чрез нарушаване на федералното антитръстово законодателство. В жалбата се твърди, че Apple пречи на разрастването на нови приложения и подрива достоинствата на конкурентните продукти. Според обвинението, компанията се опитва да попречи на иновациите и да задуши конкурентите. Посочва се, че тя подкопава приложения, продукти и услуги, които биха направили потребителите по-малко зависими от iPhone, а също насърчават оперативната съвместимост и по-ниските разходи за потребители и разработчици. Ние твърдим, че Apple е използвала стратегия, която разчита на изключващо антиконкурентно поведение, което вреди както на потребителите, така и на разработчиците. Жалбата изброява редица порочни практики, като блокиране на приложения с широка функционалност, потискане на мобилните облачни стриминг услуги, ограничаване на цифрови портфели на трети страни и намаляване на функционалността на смарт-часовници от други производители. Твърдим, че Apple затвърждава монополното си положение не като прави собствените си продукти по-добри, а като прави другите продукти по-лоши. Технологичният гигант обяви, че ще води енергична съдебна битка и отрече обвиненията. Новините в развитие следете и на сайта ни bnetnews.bg. Хубава нощ! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.